май като убием бърла и изчезват и тия години. Не изчезват. Не изчезват, ние ги убиваме просто. Но ако оставиш бървите, до там. Не. Грешния път. Дори не съм много добър с пътищата още. Но не съм Бойко Борисов, трябваше да окръстя Бойко. Груба селска проява. Ще ги пускаме тук. Нещо обръщаме играта, защото не трябва. Ама нищо не казваш да прави кредиси. Откъде да те знам? Каквото искаш прави? Първо трябва да питам дали има клиенти, за кой иначе да подпорвам голда. Клиенти вика. Мога да бъда репрезент на официално кредисимо на Билфорс. Проблема е, че някой като реши да не ти върне гол, няма как си го вземеш. Да. Горе. Да. Но като всяка заложена къща, ще трябва ние да предостави нещо за да дадеш голда, следователно си предоставя информацията на акаунта. Да. Да. Така бе, Да. ти му даваш голд все пак назад. Да. Или залага Legendary Weapon си. Да, представяш ли си? Това е другото, да. Заложна къща. Да, между другото, да се с тебе мога да направя това. Знаеш И ще колко развиете бързо ще ни икономиката. паднат, брат. Ще направим сив сектор в Guild Wars. Що? То сигурно има вече. Има продаването на дънжени е това. Не, има сигурно много по-големи извращения. Да. Голд за пари. Напиши в Та коментар. винаги го има, брат. А то го има всяка. Всяка. Да, Но, нон-стоп не. играе и фармия, брато. Кой знае какви пари мога да изкарам. Много. Аз за Просто един да не месец, те фана. ако седа по 12 часа на компа, братле, нали се сещаш и само фарма, че... Знаеш ли с нощи колко пари си изкарал, братле? Да. Колко? Ми общо 20. 130, 137 гол. Знаеш ли това колко долара са? 20. Колко? 20. Ми 20 долара на ден малко ли са? За 5. За 5 часа. Какво приказваш, бати? То не е на ден, а за 5 часа, а така. Ема върза с един айтъм. Ама то другия момент е, че аз ще си дигна Magic Find така. Но... Ще го дигнеш. Сега ще станем грозни. Най-накрая да си човечко. Такъв скин бих си купил. Единственият дънжън, в който сме хюмани и то Аре сме ми кажи, умрели тази дреха откъде си купува, човек? Коя дреха? Която нося аз. И аз искам. Ето това дето ти го имаш, го имам аз. Скина. Да, ама та точно е само за голстове. Аз я търсих, няма го този скин никъде, брате. Много тъпо. Аз съм го търсил и сега не мога да го открия. Това е уникален скин. Ама смятай, щом единственият дънжън, в който сме хюмани и то сме умрели. Как бе хюмани, бе? И си Хюман. Норми. Голсти. И нали Ти знаеш, не е че единствения дънжън, брат. искам да ти кажа, че като играме чаровете не успя да праземате скалон. Той го взривява това. Как са... Не го взривява. С меча не се Не. самоубива. Историята е, че то се сблъска Айде, с стига магически спойлери, оръжия. ба.
И Така че се промени. И чаровете са пометени, цялата чарска армия е пометена, пък всички армии и ескалоните на загива, нали така? да, пък хората са превърнати в призраци, които за цяло не нямат живота. Те не са превърнати, брат, те са избити като кучета, за да станат на призраци. Тази мопка как Като- умря. Като суисайд е било масов. Чаровете влезнаха, направиха мазало и царя накрая заби меча в земята и изби всичко живо. Първия е зад нас, чове. Къде Да, да бе. бе? И ако царя не беше секрифайснал останалото от Аскалон, чаровете щеше да пометат просто. Там... Избиваме Следващия. мопките. Избиваме ли, гайде? Да. Има ли Които ще край? ни преследват. И след това върна, в принцип. Ама, бързо мряха, бе. Да, бе. Никога не сме го правили, мога да има Това да го achievement. направим. Едва ли, ама... Хайде, таргет на... Добре, защо съм стъпил на шибания път и пак ме блъскат и... Не мога да разбера. Тук пътя ти дава защита срещу демидж. Не, братле, пътя дава стабилити. Не. Трябва като си стъпил на него да имаш стабилити. Ма те като те ударят 5, нали се сещаш, че си взимат стаковете, които си насъбрал, ти имаш и по един стак само, така че стои. И ти издържаш първия удар, втория удар ти не бава майка. Меко казвам. Но след това Сендит меч ли да го носиш? Бе? Нали един ден каза, че е много готин. Кепел. И аз написах, че е от стеклата, ама май не видях. От теклата от типа на... Не. Те да ни... Стоиш до мен, живееш, не стоиш до мен, умираш. Какво да правя? Живот. Живот, какво? Защото то ми ремува бумовете. Да, бе. Пумовете ти ремува. Аре, па. Тя ще превърна в камък, братле. Не как тичат по мене. Къде е Йота да тичам по него? Аз си се издрапвам сам. Май. А не. Камардин. Това не бяхме ли на пилот? Тук нещо различно от синьо пада ли, бе? Да. От какво? От синьо. Да, реали. От миналия съндък 4 синьо, то 4 си. Ще не повярваш. Един реар ми дроп. На тебе не ти бе. 1, 2, 2 реал. Fucking блидър, стената там. Я духа я. Това е много по-раздел. Васето го раздава като...
Какво за Васето? Гледам как се хвърли върху това. Аз се хвърлих върху това, брат. Не беше там. Не, той опит се хвърли просто. Брат, аз помня бос. Аз си направих Лирой. Лирой ли са направи? Това е. То не мога умръваме. Аха. Не знам, сигурно има някаква причина, брат. Не май интересно. Дали не ме ланшот? Ей, да ми на копичката. Мари не е влез в кълбото, ако обичаш. То? Защото ще останат камъните върху глава. Кълботата защитава от падащите шитове. От падащите камъни. Няма ми те път. Чаровете падат. Добре. Тук нямаше чест, викам. Не, пускате там някакви 50 кирливи сребро, някъде към едно гол печелиш и това. Добре, стъпото. Тика в катакомс. Коя е тази глупост? Зелена. Анджа. Взел го поне всички пътища на толкова финдове. О, Още 60к експириенс му трябва. И брави си. Още 2 милиона експириенс ми трябва. Какво сега ще вечерате вие? ние ще ударим на бързени сърца. И аз ще ходя да хапна. После... Но вижте каква братичка ми падна. Скина. Тя Скина обърни само обратната скина. братле и си я заби зад. Кажи му, брат. Е, това Какви от са? тия новите скинове. Реклей, да. Ммм. Татър. Търчето. Точно няма. С малко. Ама и ачивман даже, екстра. Пешен рeward.